Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Отдавна не сме правили хляб, да не кажа, че сме правили само един път. И реших да направя една рецепта на един грузински хляб, който много обичам, който съм ял не веднъж, но сега за първи път ще го оправя. В този смисъл дойдох на гости в една приятелска кухня на една дама, която много добре се справя с брашно, питки и такива други продукти. И за това аз ще снимам, а тя ще приготвя. Грузинският хляб, наречен шоти спури, се прави с висококачествено брашно, което виждате тук, то е 2 пъти пресято. И брашното е 1 кг. Всички продукти, както в всички филми на Ями Ями, ще бъдат описани в описа на рецептата под видеото. Значи 1 кг брашно, една супена лъжица захар, една супена лъжица сушени дрожди или сушена мая, равна супена лъжица сол, олио около 100 мл и 700 мл топла, но не гореща вода. Майсторки, поздрави зрителите! Здравейте! Така, и сега започваме. Елизабет, слагай поред каквото сме приготвили и започваме да бъркаме тестото. Маята и накрая солта. По принцип солта не се слага заедно с маята, защото тя инхибира растежа на маята, но по рецепта е така както съм я видял и затова така ще го направя, както ми беше показано. Елизабет слага водата, която е топла, но не гореща, горе-долу температурата на тялото е малко по-висока, около 40 градуса и постепенно замесва тестото за нашия хляб. Тестото трябва да бъде много меко и се умесва в съд, не се меси за момента на плота. Сега е момента, в който трябва да се сложи олио, не всичкото, малко от олиото, толкова колкото да се намазни и да спре да лепне. Толкова достатъчно, половината олио. Даже повече от половината сложихме. И сега вече спря да лепне, нали? Сложихме останалото олио и виждате Елизабет като машинка върти вътре тестото, което вече не лепне така както беше, стана достатъчно меко. И сега ще го оставим за 1 час на топло място да втаса, като го покрием. Измина 1 час, откакто нашето тесто за шоти спури втасва и вече може да го отворим, да видим. Първо да ви кажа, че сложихме двете купи. Значи тази купа, оранжевата, в която е тестото, я сложихме в друга купа и между тях имаше топла вода, за да се поддържа висока температура. Сега вече може да махнем едната, да извършим. Сега малко ще набрашниме постелката, на която ще се сложи тестото, ще се изсипе. Набрашим с брашно. Сега да видим какво се е получило. Вижте, скъпи приятели, погледнете как се е надигнало тестото. Просто е станало супер. И сега го обръщаме на плота. Сега, скъпи приятели, трябва да съберем на руло тестото, без да го месим, без нищо да го правим. Просто Елизабет го прибира, го ролира. Сега ще го издължим да стане по-дълго. И мисля, че това тесто, имайте в предвид, че фурната е по-малка. Причини горе-долу. Добре, правим го на 4.
Така, и другото пак наполовина. Така сега се отгъват краищата надолу, да се получи една главичка и краищата да отиват отдолу. Ето така, скъпи приятели, трябва да се съберат краищата под така да наречем питка. Да, вижте балончета как са се образували. Така, прибират се надолу краищата навътре. Тестото се изпъва по този начин. Така, сега ще го покрием с една кърпа и ще го оставим още половин час да почине. То ще се надуе пак и остава процеса на печене. И така, скъпи приятели, измина половин час от второто втасване на тестото. Вижте как са пораснали питките, колко големи са станали и пухкави. Сега трябва вече да пристъпим към крайния етап. Тук виждате, това е тавата, която е малко по-маничка, би могла да е по-голяма, но фурната е малка. И на дъното Елизабет слага брашно. Сега взимаме една, как го разхвърля, взимаме една питка по избор. Така, и както виждате се издърпва и настрани в средата. Издърпваме настрани, ето където е по-дебелата част. Така, и правим една дупка в средата. Може аз да направя дупчета тук, за да не се надига, така както се правят тези питки в Грузия. И така както виждате питката я слагаме в фурната на 250 градуса. Фурната вече е загряла. За около 10-12 минути мисля, че ще бъде готова. Така, Елизабет сега ще вземе, издърпва го в двата края и в средата, точно така. Вадиме нашата питка, защото изкури. Вижте каква красота, как добре се изпекла, отдолу също. Продължаваме нататък. И така, скъпи приятели, това са нашите шоти спори, които получихме. Вижте колко добре са изпечени, мекички, още топли. Разбира се, имат различна форма, защото, както ви казах, за първи път правим такова нещо с Елизабет. И сега е време да ги опитаме. Приготвили сме сирене и шарена сол. Сега ще ми позволи майсторката Елизабет аз първи да опитам. Вижте, погледнете. Вижте колко добре се изпекло. Просто супер. Сега ще сложа вътре едно парченце сирене и малко шарена сол. И ще го опитам. Искам да ви кажа, че е невероятно вкусно. Видяхте колко лесно става. След като ние се справихме, всеки би могъл да се справи. Заслужава се да пробвате такъв хляб. Ще останете супер доволни. Ако ви е харесало видеото, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!